Затова ще помоля. Айде, брат Бошко, закъсня малко, ама дойди. Слава на Бога. И да реформира тук всички хора. Ако има някой болни, да се отидат и царени. Ако има някой отчаяни, да предумират радост и сила в Бога. Зато и че днес е твоя ден, ти да дойдеш и да се покаеш. Днес е твоя ден, ти да дойдеш и да се потапеш присъствието на Бог. Слушай внимателно. Бог ще направи чудо в този квартал. И да си спасиш. Някой ще каже, аз съм много млад още. Нека да си живея младостта. Някой ще каже, в момента съм тинейджър или юноши. Ще дойде време, когато няма да усетиш как ще бъде, което да е хвърлял камък. Имаш ли някой да убие тази блудница? Никой нямаше смелост. Знаете ли колко хора сега са много смели да хвърлят камъни и да убиват? Но аз се насърчавам. Не дей да фъргаш камъни, не дей да убиваш, моли се за спасение на всяка душа. Бог ни е призовал да спасяваме души, Бог ни е призовал да се молим за тях, те да бъдат изцелени, те да бъдат освободени и благословени и да се радват за бъдещи в живота си заедно с Бога. Искам да слушаш това слово. Единство в тялото на Христос. Имаме ли това единство днес в тялото на Бога? Имаме ли това единство? Аз знам, че това е Бог. Но Христос каза в семето и моето иго върху си живеете, защото Той е добро и благо за всеки. Ако Христос каза да вземем живота му, значи Той е бил Бог, е живял, значи и човекът може да живее подобен на Бога. И човекът може да живее изпълнен с Божията любов. И зато и слушай тук това слово. И ние трябва да се приемем с дълготърпение, с кротост и много любов, да си приемем един друг. Понякога има момент, че когато виждаме някакви недостатъци в някой брат или пастор или някакъв апостол и бързаме да ги убиваме, бързаме да въргаме камъни по тях. Искам да ти кажа, ти ли си най-съвършенният приятелю, че посмя да въргаш камък върху пастора или върху тази Божия църква, която иска да има от Бога. Ти ли си най-смирен и най-святия, който можеш да убиваш? Но Бог не е дошъл да убива. Бог е дошъл да възкресява. Бог е дошъл да обновява, да променя, да изцелява. Бог е дошъл да възстановява своето тяло в името Исус. И ние сме части от тялото на Бога. Ние сме хора, които трябва да бъдем и да възстановяваме това тяло Христово във възкресение на Бог. Истинен живот. Защо тогава, когато ние правим нещо, не се подкрепени като призвани мъже в Бога и да покажем на този квартал, че Божията любов е огромна, че Бог обича всички и Той не ни дели с нищо. Трябва всички да сме тук събрани в името на Бога. Не че един е по-силен мъж, не че един е по-можещия. Само един е силният можещия. Това е Исус Христос.
Само ли ти не можеш ти силния, това е Исус. Ако видиш, че някой се прави много силен, просто подбери го. Защото неговата сила не е сила пред Бога, тя не е валидна. Неговото мнение не е валидно. Неговото мислене, неговото говорене не е валидно пред Бог, не е приемливо. Защото той носи горделив дух. Носи горделив дух в себе си. Такива хора не познават Господа. Слушайте по-надолу, какво пише тук. Господ, една вяра, едно крещение, един. На всеки му е дадено според мяра. Слава на Бога, сестро. Значи на един е дали му доросте повече, на един е дали му доросте по-малко. Трябва да сте тук и да усъвършенстваме това тяло. Къде са тези призвани мъже, силни мъже, християни, за да усъвършенстваме това тяло Христово днес? Слава на Бога, слава на Бога! Къде е това покаяние? Къде е там се пуши ниво? Къде е всичко това, което носи в сърцето си? Ей, скъпи братко и сестро! Не бъди християнин на думи! Бъди християнин! В Езекиил 2 глава Господ говори на Езекиил, казва: Езекииле, изправи се днес, духът на Бог ще говори! Ако искаш да чуеш духът на Бога, изправи се днес, ще чуеш духът на Христос! Бог ще ти промени! Бог ще ти изцели! Бог ще те вдъхнове и възкреси! Ще ти даде нов живот! И Бог ще постави ново начало в тебе! Ще даде ново начало в твоя живот! Бог ще постави ново начало в тебе! Алелуя, святи Господи! Исус е Боже на силите! Благодаря ви те тази обед, Боже мой! Благодаря ви те в този чудесен и прекрасен ден, че отново сме в твоето присъствие! Нас не радва ние да бъдем в присъствието ви! Нас не радва ние да бъдем в духа ти! Господи, благослови тези скъпи мои брати и сестри, които Боже идват отдалече, идват да си покарят в присъствието на Бога. Господи, помазвай всеки един от тях. Боже, изцелявай всеки един от тях. Боже, нека всеки да си отиде удовлетворен от присъствието на Бога. Нека всеки да си отиде съживен и възкресен от присъствието на Бога. Господи, моля те, святи Отче, ние няма да направим нищо такво. Духът на Бог се движи и Духът ще направи своята част, както тук в служението, така и в квартала. Духът на Бог ще направи своята част. Алилуя! Е, Рама Шиме Караманда сила! О, Рама Караманда на Карта сила! О, богата сила ще се излее тази сутрин! Сила ще се излее тази сутрин! Отворете сърцата си, ако искаш да почувстваш тази сила, която идва от небето. Отвори сърцето си! Отвори сърцето си! Кажи на твоя Бог! Да, Исусе! Чакам те, Господи! Нека твоята сила и нека огънят на Святи Дух да слезе тук! Нека огънят на Святи Дух да бъде в сърцето ми! О, Святи Отче! Да, Господи! Да, Боже на силите! Да, казваме на това, че твоето присъствие е силно! Че ти се движиш, Боже мой! Движи се, Святи Отче! Машиме кеме да сила на хандара. О, рама, мама, шикеме канда сила. О, рама, канда сила на хандара. Слушайте, ако някой почувства духа, ако някой почувства силно присъствие от Бога, нека не излезе тук. Ако някой почувства силно присъствие от Бога, дали сега, дали след малко, дали сега, когато почне хвалението, ако почувстваш присъствието на Бог, ако почувстваш сила от Бога, защото духът на Бог се движи, духът на Бог се движи, и тази и днес ще се променят много хора. Днес всичко старо ще се отиде и ще дойде нещо ново, нещо свежо, нещо благоугодно от Бога за тебе, с твоето благославяне и за твоето съвдяване. Господи, благослови ни днес духовно, благослови ни физически. О, Рама Шиме, О, Рама Карма, сила! О, Рама Шиме, Рама Карма, сила! Е, Рама Шиме, Рама Карма, сила! Oh, Rama, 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 Rama,
Той е могъщ, алелуя, той е заслужил.
държава в ладата си. Ние всички сме покрити с кръвта на агнето. Алелуя! И нов град идва Ерусалим. Слава на нашия жив Бог! Алелуя! Има ли живи хора на това място, които да го хвалят? Алелуя! Всички, които вярват и уповават на нашия Бог Исус. Жертвата на кръста, аз ще живея.